Здравейте! Започваме днешната тренировка с напът назад и ритник. Напът назад, ритник. Това е 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно, 10 и смяна на краката. 1, 2, 3, нещо да се закачи на чорапа, продължаваме с 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Страничен планк. Може от предмишница, може и от цяла длан. Здравей, Анди. Правим ето това нещо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И смяна на страната. Я да видя. Малко, беби. He's holding on so he doesn't fall down. Малко, беби. Сега, вземи си го и продължаваме на другата страна. Ръката горе и започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Продължаваме с Jumping Jacks. Броя до 20. 1, 10, 20. И отново напади назад. Ритник. 2, 3, 9, 10. Смяна на краката. 1, 4, 5, 6, 7, 8. Последно 10. Can I tell you something? Разбира се, кажи ми, мама. Страничен план. Ти ми кажи, аз ще правя. The kitten drank a little bit of coffee. Да, бе. Добре, не му позволявай. Okay. Започваме. 1, It's slow. 4, The kitten drank a little coffee. 8, 10. Смяна на страната. И начало. 1, 8, 9, 10. Правим Jumping Jacks. Втора серия. 1, 10, 20. И се връщаме към напад и ритник. 1, 3, 5, 9. Последно. Смяна. 1, 5, 9, 10. Отново страничен планк. Може и просто да застанете така и да задържим 20 секунди. 1, 2, 3, 5, 7, 9, 12, 14, 16, 18, 20. Може и 30. Продължаваме.
Продължаваме на другата страна. 20 секунди. 1, 3, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 19, 20. И правим jumping jacks. Сега, 1. 10. И 20. Последна, четвърта серия от първи кръг. Започваме. 1. 3. 10. Смяна. 1. 7. 9. Следва. И страничен планк. Ако е по-лесно, долния крак да си остане сгънат, горния разгънат. 1, 3, 6, 10. Смяна на страната. И започваме. 1. 9, 10. Правим jumping jack за последно. И преминаваме към втора серия. Дичи, може ли тежестта? Там. 1. 10. 20. Отивам да си взема тежестта. Малка пауза. Благодаря ви. Работим с една тежест. Може и без, може и тежестта да е много по-малка. Правим тяга на един крак, но асиметрична. Работещия крак е напред, задния крак само за опора. Се подпира на пръстите. Целта ни е дупето, хълбука на работещия крак, да се изнесе назад. Не си навеждаме тялото напред, а изнасяме дупето назад. Изнасяйки дупето назад, тялото само се сгъва. Но не искам да става това нещо, да си навеждам тялото. Не. Тоест, хълбука си променя позицията от тук, идва тук. А ако се навеждам, ще стане нещо такова. Хълбука стои там, където е. Това не искаме да става. Противоположната ръка взима тежестта и правим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, правим 10, 8, 9, последно 10 и смяна на краката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оставяме тежестта. Широк разкрач. И събираме ляв лакът, ляво коляно. Ако искате да усложните упражнението, може и от позиция плие-клек, но аз ще го направя просто така. 1, редуваме. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и последно 10. И правим бъткикс или ритници по дупето. Броя до 20. Започвам сега. 1. 9, 10. 8, 9, 20. Връщаме се към тягата. Запомнете, задния крак е само за опора. Предния крак не се навеждаме, изнасяме дупето назад. И правим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смяна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Събираме лакът коляно. Изядохме комари. Започваме сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И редници по дупето. 1. 10. 20. Връщаме се към тягата. Още 2 серии. Започваме с другия крак този път. 1. 10. Смяна. 1. 6, 7, 8, 9, 10. И коляно лакът. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ритници по дупето. Започваме и броим до 20. 1. 10. 20. Последна серия. Тяга на един крак. Противоположна ръка. Започваме. 1. Ако е тежко, може да държите тежестта и с двете ръце. 1. 2. 3. 5. 8. 10. Смяна. 1. 2. 3, 4, 5, 7, Can't you hear something? 9. I can hear something. 10. Благодаря ви. Коляно, лакът. 1. 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ритници в дупето. 1,
Това беше всичко за днес. Чао и до утре!